На 6 юни 2023 година Университетска болница Света Марина Плевен отбеляза своя 20-годишен юбилей, който за екипа на болницата е повод за равносметка на постигнатото. През 20-годишния си път на динамично развитие, болницата се утвърждава като център на роботизираната хирургия и високотехнологичната медицина. Успехите и резултатите се измерват с хилядите спасени човешки животи чрез сложни хирургични операции, извършени от интердисциплинарни екипи от професионалисти във високотехнологична среда. Академик Григор Горчев, основател на високотехнологичната Света Марина Плевен, чиято лична мисия е качественото лечение на пациентите, се обърна към своите колеги и съмишленици с думи на благодарност. Сега не знам, аз съм малко притеснен, защото съм свикнал така да говоря по друг начин, като не за това, което сме направили, за това, което предстои. Аз първо се обърна към господин ректора, като наш гост, към професор Томов, който мога да кажа, че тези 20 години бил плътно до мен. Към всички вас, колеги, които в момента сме заедно, към господин Бахар, който така не мога да кажа, че нямаме така с него лични такива чувства, приятелски, и това, че той пое ангажимент нямата компания да ни съпортва по отношение на нашето бъдещо развитие. Малко ми е трудно по две причини. Първата причина е малко емоционална. Другата причина, че така лично аз, знаете, първо и целисвам, че това е малко чуждо, така че мога да говоря като аз. Трябва да говорим като ние. Това, което е тук, е благодарение на всички нас. Няма да забравя как преди 20 години почнахме 9-та година в къщата. Професор Томов с Камелия, с Ваня, с още двама-трима с Тото Радински. И почна да работим като едни, бих казал, мечтатели, като едни хора, които така независимо от здравната каса, тогава не работим с здравната каса, работим независимо от нея, което беше много добре, и въведохме новите методики на лечение тогава, 2003 година, по отношение на минивазивната хирургия. Няма да забравя, сутрин работихме в Странски болница тежка хирургия, на обяд имах ангажименти, каквито има в момента ректора, и след обяд прилеждахме и от 6 часа оперирахме. Тоест, работим от 6 до към 10 часа вечерта, и това всеки ден. Всеки ден. Самото развитие го видяхте, знаете го. Прирасна втори проект с родилната клиника, и след това този голям проект, който е в момента, който ще продължаваме да развиваме. Така че нашата мисия, колеги, е по по-друг начин. Ние сме мисионери по отношение на лечението, и то качествено лечение. Тоест, тая болница е с определен тип. Вие сами виждате, че ние и развиваме по отношение на онкологията. Тя е профилирана, т.е. не като другите болници да има всичко. Ние сме точно в този тип, защото по принцип знаете, такъв е проблем в България, че онкоболните пациенти са малко изоставени от държавата, за жалост, и ние правим всичко възможно тая ниша по някакъв начин да я, бих казал, да я припокриеме и да компенсираме, но не може всичко. Аз няма да говоря повече, макар че много мога да говоря. Нищо искам да благодаря от мое име на всички вас. Просто на хората, които са най-близко до мен, хората, които са били заедно от тези 20 години, както каза господин Бакар, още 20 години, макар че сега новина, че влезе новата роботизирана система, ние вземахме най-новия модел Да Винчи, така че пахме с две системи, и аз пожелах на колегите тези 10 години, която работи системата. Сега, дали ще доживея, не знам, но ние гледаме бъдещето, младите хора. И ще завърша с нощ в нашия разговор, неформално на вечерята, си казахме, аз съм ясен, професор Томов е ясен. Господин ректор е млад, той сега се развива, но ние инвестираме в младите хора. И това е бъдещето. Благодаря.
За дългия път, реализираните идеи, за надеждата, която винаги е движила университетска болница Света Марина напред, ни разказва доктор Зорница Горчева, председател на Асоциацията на младите гастроентеролози и заместник-управител по научно-изследователската дейност, и доцент доктор Иван Малкодански, заместник-управител по медицинската дейност. Скъпи колеги, гости и приятели, изключително съм щастлива, че днес пред вас мога да представя това, което заедно направихме за последните 20 години. Нашата мечта започна в далечната 2003 година с откриването на гинекологична клиника. Профила на дейността не беше случайен, тъй като всеизвестен е факта, че пионерите в тази област са тук и те стартираха заедно, рамо до рамо, академик Горчев и професор Томов. Тъй като надеждата винаги ни е движила напред, след няколко години решихме да обърнем поглед към мястото, където надеждата е най-силна, именно към мястото, където се заражда живота. Така открихме нашето родилно отделение. Стартирахме гинекологичната клиника с 7 легла, увеличихме до 17 с родилна клиника. Тъй като сме иноватори, знаете го, благодарение на нашата дългогодишна история, през 2013 година въведахме първата за Източна Европа ХАИФО система и ХАИФО център за безкръвно лечение на онкологични заболявания, миомен център с пионера в тази област, който имаме честта да бъде днес тук, професор Димитров. Не спряхме да мечтаем и от нашата клиника с 7 легла през 2014 година стигнахме до откриването на многопрофилна болница Света Марина с 130 легла. Не мога да скрия, че това беше наша голяма мечта, но не спряхме до тук. Най-голямата изненада и подарък за нас дойде, благодарение на труда на всички вас, с решение номер 508 на Министерски съвет на 6 октомври 2017 година станахме университетска болница. Предната година заработи нашия втори корпус, като вече може да се похвалим, че сме с 204 легла. Увеличихме нашия капацитет, не спираме да мечтаем. Настаняването в нашите стаи, като двойна стая стандартна, с самостоятелни стаи, с желание нашите пациенти да се чувстват максимално комфортно, максимално спокойно. Това, което за тези години в тези структури се случи, а именно над 120 000 пациенти преминаха през тази болница. Месечно над 1000 човека намират помощ при нас. За тези години над 80 000 оперативни интервенции са извършени, като гордеем се с факта, че по-голяма част от тях са мини-инвазивни лапароскопски операции, роботизирани или ХАИФО. Още един факт, който е повод за гордост за нас, е, че сме болница от национално значение, тъй като 80% от нашите пациенти са извън област Плевен, 5% са от чужбина. Здравейте и от мене. Аз ще продължа от тук нататък с структурата на самата болница, като искам да покажа нейните отделения и по-специфично какво извършваме в тях. Не мисля, че е тайна, ако кажа, че тук работят високо квалифицирани професионалисти. Ние въвеждаме постоянно нови методики, които са в полза на лечението, както и сигурността на пациента. Затова искам да спра просто специфично на всички тези клиники. Както виждате, това в момента е структурата на болницата. Имаме 14 отделения и клиники, като от тези 14 около 75% са клиники, което означава, че те са пряко свързани с университета. В тях се извършва обучение както на студенти, така и на лекари специализанти и те са ръководени от хабилитиран ръководител, който голяма част от тези клиники са светила в своята област. Също така специфично за университетска болница Света Марина е това, че ние освен специализация на млади лекари, ние предлагаме от тази година вече и специализация за медицински сестри. Като ние сме единствената болница на територията на Северна България, в която може да се извършва специализация на медицински сестри в специалността операционна сестра, както и в специалността анестезиологична сестра. Ще започна, разбира се, с клиниката по гинекология. Най-позната благодарение на академик Горчев и на професор Томов. Дълго време Света Марина беше разпознавана като гинекологична болница и това е именно, видяхте историята,
до 2014 реално това бяха двете отделения, акушерство и гинекология в самата болница. Разбира се, няма нужда да казвам, че е най-високо ниво на компетентност. Тук могат да се извършат абсолютно всякакъв вид хирургия, като ние подбираме кой е най-подходящия за пациента, кой е най-щадящ за него. Може да се извърши както отворена класическа хирургия при по-големи операции, също така лапароскопска, роботизирана и хайфул хирургия. Професионализъм на всички в клиниката е на много високо ниво, като голяма част от тяхното развитие е свързано и академично и пряко свързано с университета. Клиниката по хирургия. Отново високо ниво на компетенция. В момента клиниката по хирургия разполага с 3 отделения. Това е отделение по обща, съдова и гръдна хирургия, като предлага също така отворени операции, лапароскопски операции и разбира се роботизирани операции, като отскоро ние започнахме освен при коремната хирургия да предлагаме и роботизирани операции при гръдна хирургия. Също така, благодарение на професор Димитров, се извършват и хайфул операции и от миналата година имаме ангиографска зала, при която могат да се извършват ендоваскуларни процедури. Клиниката по урология, отново най-високо ниво на компетентност, също предлага всички възможни видове хирургия за лечение на урологични заболявания, отворена лапароскопска, роботизирана. Също така разполагаме и с единствения лазер в Северна България, Quanta System, който е изключително мощен и той се използва за лечение, за доброкачествено лечение на хиперплазия на простатата, като по този начин, благодарение на него, може да се премахне простатата, без да се налага оперативен разрез да се прави. И благодарение на неговата мощност, времето, което е нужно за оперативна интервенция, се скъсява значително. Клиниката по анестезиология и реанимация, разбира се, тази клиника на мен ми е най-много на сърце, защото това е клиниката, в която аз работя. Изключително високо ниво на професионализъм, най-високо ниво на компетенция, постоянно се въвеждат нови протоколи, които са свързани с безопасността и лечението на пациентите. Изключително добре оборудвана, като ние имаме абсолютно всички техники за съвременното интензивно лечение и за пациенти на апаратна вентилация, високотехнологична апаратура и всичко останало. Просто мога много да говоря за клиниката по анестезиология и реанимация, но ще прекратя до тук. Клиниката по вътрешни болести, отново най-високо ниво, трето на компетенция, осъществяват се диагностични и терапевтични процедури на гастроинтестиналния тракт, конвенционална и доплерова ехография на коремни органи и сърдечно-съдова система, като се използва последно поколение апаратура Olympus EVIS X1. Много специфично за нашата клиника по вътрешни болести е това, че абсолютно всички ендоскопски процедури. Това са гастро- и колоноскопиите. Ние сме една от много малкото болници на територията на Република България, която извършваме тези процедури под анестезия, което позволява по-добър комфорт на пациента и постоянно наблюдение от обучен анестезиолог-реаниматор, който свежда риска за нежелани реакции по време на тези процедури до минимум. Клиниката по хематология, това е едно от новите отделения, които, както видяхме, ние открихме миналата година. И за малкото време, около 10 месеца, в което функционира клиниката по хематология, благодарение на професионализма на своите лекари, тя успя да се наложи като едно от предпочитаните места за лечение по хематология в Северна България. Също така добрите условия, които предлагаме, не са за подценяване, защото знаете до момента в старите хематологични клиники в държавните болници за какви условия говорихме, като ние предлагаме нещо съвсем ново, приятно оборудвано и знаете, престоя на пациентите по хематология е над 15-20 дни средния престой в клиниката, така че те търсят и добри условия, докато са в болницата. Клиниката по медицинска онкология, отново едно от нашите нови отделения, заработи и тя преди около 10 на месеца, като също много бързо се наложи. Това се дължи на високото ниво на компетентност, доказаните специалисти, които работят в нея. И разбира се, това беше една мечта на академик Горчев, да успеем да затворим цикъла за онкоболните пациенти, като аз към края на презентацията ще ви разкажа специално за този цикъл и как успяхме да го постигнем. Клиниката по образна диагностика. Клиниката по образна диагностика в момента разполага с 2 рентгена, които са разположени в този корпус и в съседния корпус. Също така имаме ангиографска зала. Една от операционните ни зали е уловна, където има така нареченото C-рамо. Имаме и преносимия рентген, така наречения кугел, който използваме в реанимация основно, но и в другите отделения. Разполагаме с скенер с 2 скенера от последно поколение, един в тази и в другата сграда, които са изключително бързи и скъсяват много времето за осъществяване на диагностичното изследване. Ядрено-магнитен резонанс от последно поколение, единствения в Северозападна България PET скенер, благодарение на който ние може да диагностираме нашите онкологично болни още в самото начало. Мамограф,
разполагаме с напълно оборудване клинична лаборатория и също така с патоанатомична лаборатория, която за лечебно заведение с онкологична насоченост е абсолютно необходима на територията на самото лечебно заведение. Отделението по неонатология, видяхте, то функционира заедно с акушерската клиника още от 2009 година, като за периодът от 14 години, от 2009 до сега, са проплакали над 6000 бебета. Отделението по хемодиализа също е едно от новите ни отделения, което стартира преди 10 месеца. Оборудвано е с апарати от последен модел, които благодарение на своята характеристика успяват да скъсат времето за хемодиализа от 4 часа до около 2 часа и половина, което е изключително важно за нашите пациенти, тъй като те са хронично и през един ден реално са на диализа и за тях времето, което прекарват тук, е важно да бъде максимално по-малко. Освен това, доброто оборудване, високото качество на грижи и на медицинския персонал осигурява едно много нисък риск от усложнения и от проблеми на пациентите. Това е единственото отделение по диализа, което ние прилагаме парентерално хранене на пациентите си, което е изключително плюс за тях, защото при тези вид заболявания всички пациенти страдат от малнутриция и недохранване, като ние осигуряваме едно по-добро качество на живот. Мисията на Света Марина, тя е да осигури високотехнологично и комплексно лечение на своите пациенти. И исках да ви кажа последно за цикъла, който успяхме да затвориме наскоро, а то е именно за онкоболните пациенти. В момента ние имаме възможност пациента да дойде, да бъде диагностиран, да бъде доказано неговото заболяване. Ако се налага консервативно лечение, той може да остане в болницата при изключително подобрени условия за пребиваването. Ако се налага хирургично лечение, може да му се осигури вид операция според вида на заболяването и какво ще бъде най-щадящо за него и най-добро за неговия вид заболяване. След операцията пациента може да получи, независимо от нейната тежест, той може да получи високо специализирани и адекватни грижи в реанимация, където дори евентуални усложнения да бъдат овладени. След дехоспитализацията на пациента ние вече може да го придвижиме към нашето отделение по медицинска онкология, по химиотерапия, където той да продължи лечението си, като нашата цел, това, което остана, е да започнем и диспансерно наблюдение на тези болни, но това ще се случи, предполагам, до края на тази година. Сега отново давам думата на доктор Горчева, за да представи и екипът на Света Марина. Благодаря ви. След като видяхте развитието на материалната ни база, апаратурата, това как нашите специалисти се множат, тяхната професионална квалификация расте през годините, факта, че сме университетска болница, дава възможност на нашите колеги да се развият академично. С гордост може да кажем, че между нас израснаха 10 професора, 15 доцента, към момента имаме 29 специализанта от различни специалности, 38 главни асистенти и асистенти по различни специалности към Медицинския университет и 14 докторанти по научните си програми съответно. Това, което успяхме да реализираме, благодарение на нашето сътрудничество с университета, 12 защитени докторантски проекта, 9 научно-изследователски проекта, над 300, аз мисля, че са дори над 500 публикации в реномирани български, чуждестранни, западни, включително в щатите, списания, са авторство в почти 20 учебника на наши колеги, участие ежегодно в български чуждестранни форуми, където нашите колеги са добре представени и презентират и болницата, и университета. За всичко, което видяхте, мога да ви кажа, че както има една поговорка, само небето е граница, пожелавам ви да бъдете здрави и да мечтаем заедно. Също част от екипа и историята на болница Света Марина е професор доктор Добромир Димитров, ректор на Медицинския университет Плевен и гост на събитието. Той поздрави академик Григор Горчев, професор Славчо Томов, ръководството и екипа на болницата по повод 20-годишния юбилей, като им благодари за дългогодишното сътрудничество с плакет на университета. Изключително е огромна чест за мен и удоволствие да присъства днеска на 20-годишния юбилей на университетска болница Света Марина. Не по-малко от всички колеги в болница съм развълнуван, защото наистина 20 години е един достатъчно дълъг период от време, в който една болница да се утвърди, да се докаже и да начертае бъдещите насоки за развитие на болницата, разбира се. Ще ми позволите така да разделя в две части
моето изказване. Първата е официална от името на университета, от академичното ръководство на университета, разбира се. И втората част да припомня някои 2-3 неща, които може би така трябва да се споменат, защото наистина са структуроопределящи и важни не само за региона, но и за България. От името на академичното ръководство ви приветствам с този празник. Пожелавам ви здраве на първо място, кураж, сили, продължаващо вдъхновение за развитие, новости, иновации в областта на медицината и да продължавате да бъдете пример за всички нас, медицинската общност в региона, а и в страната. Иска ми се изключително много, в същия дух, който и господин Бехар каза, това сътрудничество, партньорство, съмишленичество между университета, академичното ръководство и болница Света Марина да продължава и занапред, защото това публично-частно партньорство наистина дава страшно много. И резултатите са на лице, както видяхте и от презентацията на колегите. Във втората част, по-личната, по-емоционалната, наистина ще припомня за старта 2012, декември месец, 10 декември 2012 година, с първата успешна хайфо процедура, не само за България, но за Югоизточна Европа. Това беше изключително вълнуващ миг, вълнение, защото подготовката трябваше повече от 3 години, като първи професор Томов беше така привилегирован да види системата, да оцени и да се изгради бизнес модел и план за развитие. Трябва да кажем, че повече от 800 пациенти са вече третирани с системата от цял свят, включително Африка, Съединените щати, Канада, Русия. Имали сме наистина пациенти от доста места. Ние помогнахме на колегите в Германия да стартират с тяхната система, което рядко се случва в България. Много са научните публикации, както и доктор Горчева каза, които са с изключително сериозен импакт фактор и продължаваме и в момента подготовки на нови. В личен план искам така да припомня нещо, което може би доктор Горчева ни даде акцент от скромност и куртуазия, но спомням се, когато се изграждаше сградата 2014 година и всички задаваха въпрос защо се наливат страшно много ненужни пари за инфраструктура, интернет, бежичен и оборудяване на операционната и на всичките отделения с хардуер, който да позволява изключително голям капацитет за комуникация и се залагаше за първи път в България болница да работи без хартия. Нали? Всичко да бъде дигитализирано. Това стартира юли 2015 и трябва да кажем, че Здравната каса го наложи едва преди година и половина този модел, следвайки вашия пример. За това трябва да си го припомни, защото наистина е едно знаменателно събитие. Пожелавам ви страхотен празник на всички вас, живи и здрави и да си пожелаем на следващите юбилей да сме отново заедно. Благодаря ви. Професор Томов сподели своите спомени от първата операция, която е направил в болница Света Марина, както и чувствата, които изпитва, гледайки нейното разрастване, развитие и утвърждаване. Уважаеми колеги, приятели, уважаеми представители на медиите, господин Бехар, като ректор съм свикнал предишен да изреда всичките в йерархията, така че си позволих това да направя и сега. Аз съм емоционално свързан с Света Марина и наистина, както спомена господин Бехар, от първата операция, която академик Горчев оперираше, тогава професор Горчев, аз бях асистент на тази операция. И сега, като слушах тук и гледах презентацията и като слушах експозетата на всички вас, си дадох сметка, че всъщност Света Марина от първата операция до днес е претърпяла една огромна еволюция, един невероятен скок в своето развитие, като едно малко дете, което ние с академик Горчев сме го наблюдавали от раждането му до днес, на 20 годишна възраст, млад мъж или жена на 20 годишна възраст, пред която или пред който бъдещето предстои. Сега предстои бъдещето. И за да не ви отекчавам, ще вметна само две неща. Лично аз виждам развитието на Света Марина в два много важни аспекта. Единият, с който стартирахме, е чисто клиничния аспект. Другият беше загатнат и в презентацията на госпожа Горчева и в експозето на професор Димитров. Другият е академичния.
Да, те са свързани, но за мен той е изключително важен, защото той придаде, айде ще се изразя така, по-голяма плътност, видимост и значимост на тази структура. И вие можете само да се гордеете от това, че болница Света Марина е академична структура с национална и с международна значимост. Професор Димитров вметна тук за хайфото и само ще споделя, че тогава ръководството на болницата на мен ми възложи една много тежка задача. Аз трябваше да отида в Милано, да видя как работи професор Орси, да се върна и да кажа да, трябва да инвестираме милион и колко беше, 2 милиона близо. Нали си представяте каква отговорност имах тогава? Бях като доктор Димитров, като доктор Радински тогава и моята дума натежа тогава, за да направим тази инвестиция. И сега, благодарение на професор Димитров и екипа около него, да, тя намери своето място. Благодаря на всички. Желая ви да сте здрави вие и семействата ви и да продължавате да давате от себе си и да живеете в тази болница и с тази болница, защото вие сте и настоящето, и бъдещето на болница Света Марина. Основна мисия на Университетска болница Света Марина Плевен е да осигурява качествена и иновативна медицинска помощ, насочена към активното лечение на пациентите. Екипът на болницата отпразнува 20-годишния юбилей като повод за радост и гордост за всички с пожеланията да споделят заедно стремежа си към по-добро здраве и качество на живот.